Днес ще играме Clash Royale. Така, сега ще пуснем да играме една клан битка. Днес пуснаха този апдейт. 9 на 5 и 6. Така, сега ще изгледаме тези момчета, които играят. Така да видим, те са пуснали почти всичко, което им. Ооо! Една от най-гадните карти. Не. Това е много гадна карта. Добре, това е грешка, което го правят в момента. Това е една много голяма грешка. Достатъчно противника да ги атакува. Добре, тук Майер сега може би си свърши работата. Да, гордо. Абе, защо не ги защитава, бе? Много се го прави. Добре, както и да е. Това беше доста глупав ход. Ооо, ето сега трябва електро. What? Трима човека гледат. Ооо, вижда само тук каква атака. Това е една от най-мощните атаки, които съм виждал. През времето, което съм играл. Ооо, виж само. 3, 2, 1. Каква победа само? Вау! Добре. Ето сега, може би и ние ще играме. Добре, сега с кой играем? Стиви. Добре, това е едно момче от моя клас. Може да видите и неговият... О, виж само. Виж са. Електрото ще... не можа да го танква. Както и да е. Но това е в реални битки, ако нямаше и Фера Тауър, това беше една доста добра атака. Виж сега какво става. Тук слагаме зап, още и зап. И тук това момче свети. Ооо! Не. Добре, стигахме до кулата. Това е важното. Пау! 7. Правя 7. Пускай. Добре, тук той пуска една доста... Няма карта. Добре, кулата му е на 100 в момента. Това са два запа. Не само. Не. Не бе. Къш от кулата е. Не можах да оцеля. Добре, както и да е, отнехме кулата. Сега важното е само да дефендаме. Какво направих? Не. Не. Това право е нереално. Също като това. Не. Няма с какво да дефендам. Но съм глупав. Леле. Правя много големи грешки. Не.
Те не атакуват много. Не. Тук ще позаминя електро. Дай, бе. Дайте на дебеля. Ако ще трепете дебеля, само не ни трепете кулите. Добре, имаме два танка. Добре, тук вече имам свода дефенден балона. Той дори май няма стига до кулата. Дай му бе. Аро, човек. Така сега събираме. И виждам какво прави сега. Не, това беше грешка. Добре, не чато голяма. Не. Виж само какво прави. Виж само какво направи Лога в тази ситуация. Лога тук подейства много добре. Не, дефенд. Дефендвайте, бе. Това беше доста глупо. Защото виж сега какво прави. Дай му, бе. Good game. Как гадно му взеха в победата. Добре. Сега не вие колко е часа. Доста добре. Добре, явно няма да играме друго. Защото трябва да ходя на матч. Също така, като събераме около 20 абоната, ще я направя разходка из стаята ми, така да се каже. И добре, това ще е всичко от този клип. Надявам се ви е харесало. Харесайте, абонирайте се и чао.